фурира ги храна. Тихо. Кошо го нема, те по това е черния, не един черен. Той е ял много. Той е един с другите кучи. Него не умисли, той е ял. Е, на тия дай. Той е изяни 5 кила храна и в корема си. Оня е там с другите кучи. Той е много наярен, оня. Справите уши. Дай само на тия, дето чакат. Ей, горе, две ти и на малко ти. Ей. Дай се върши.